Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Пътят на промяната с мен Божидара Пенчева. Днес ви разказваме история за доброто, за надеждата, която предаваме нататък и смелостта да продължи живот след най-тежката загуба за една майка. Представям ви две дами, които се обединяват зад каузата по-добро здравеопазване и по-добро образование за нашите деца. Вижте кои са те! Ани Стоянова е борбената майка на Даная, момичето, което си отиде в началото на май на едва 15 години. Диагнозата тромбоцитопения, с която се сблъсква през 2022, е предизвикателство за семейството, но не и невъзможност да се справят. Дни преди да загуби живота си, Даная удря главата си, което налага спешна операция в Пирогов. Изпада в мозъчна смърт, а семейството й решава да дари органите й. Мъж и жена живеят с нейните бъбреци, на две момчета присаждат роговиците й. Ани намира сили да се свърже с Кремена Кунева, с която през септември основават фондация Даная. Кремена Кунева е социален активист, майка, съосновател на фондация За доброто и бивш депутат. На 9 май Даная губи живота си, като на същата дата едно 13-годишно момче от Пловдив се самоубива след получена двойка по математика. Още една причина за основаването на фондацията за борбата с системите, здравеопазване и образование. Добре дошли. Много ви благодаря, че приехте поканата и днес сте тук, за да говорим по няколко изключително важни теми. Как си днес, Ани, след вече половин година от най-голямата загуба, която може да се случи за един родител? Как се събра и успя да се умееш да продължиш надеждата и благодарение на твоето решение днес четирима други да живеят? Здравейте. Добре съм. Справям се доста добре, бих казала. Когато ти се случи нещо такова, имаш избор. Или потъваш и просто страдаш и се отдаваш на тъгата, или се хващаш за косата и се вадиш. И продължаваш. Аз избрах второто. И смятам, че е по-добрият избор. Защото във всяка една трагедия трябва да успяваме да намерим неща, които да извлечем и да се научим от тях. Независимо дали са грешки, дали са позитиви, те са важни. И в случая Даная беше добрия пример. Не само за донорството, но най-вече за него. Смятам, че за донорството трябва да се говори колкото може повече, защото това е единствената медицинска ситуация, в която смъртта ражда живот. Преди да поговорим за донорството обаче, споделете ми кога и как се срещнахте вие двете. Ние се срещнахме с Ани виртуално още по времето, през което Даная все още се бореше за живота си. И така, аз се опитах, ако има възможност да помогна с нещо в онзи абсурден момент, според мен, в който една майка търси неврохирург във Фейсбук, който да спаси живота на детето ѝ. След като, за съжаление, загубихме Даная, и тук говоря в множествено число, защото всеки един загубен детски живот в една такава ситуация, според мен, и аз го приемам като загуба на цялото ни общество. Ние определено не сме се справили с проблемите, за да го допускаме. Продължихме така да общуваме виртуално, да говорим по темата за Национална детска болница, тъй като Ани още в първите дни след загубата на Даная вече беше започнала своята борба да няма повече такива деца като нейното. И фактически разговорът вървеше по линия на това какво аз знам по темата, какво съм направила до сега аз по темата, с какво мога да съм полезна и така. Може би в рамките на няколко седмици, след което се разбрахме да се видим, да поговорим лично. И мисля, че още при първата среща така и на двете ни стана ясно, че сме хора, които са много сходни като темперамент, като желание, като мотивация. Съвсем естествено се случи всичко след това. Не знам, нека тя да каже. Да, беше ясно, че пътят от тук насетне ни е общ. Допълнихме се много добре. Това, което аз виждах и смятах, че трябва да се случи, тя вече го беше
обмислила, дори е имала някакви начинки за действие и след вече моята поява нещата се реализираха. Преди да стигнем до фондация Даная, която вие основавате, ми се иска да поговорим малко за донорството. Защото това е тема, по която определено липсва информация. Какво знаехте вие за донорството преди да изпаднете в ситуацията с Даная? Какво помните, че е било стигнало до вас като възможност и информация? От доста време аз се опитвам да мотивирам хората да бъдат донори на стволови клетки и костен мозък. Естествено, само през социалните мрежи, защото Даная преди година отключи една тромбоцитопения и така в периода на лечение установих, че това е нещо много важно и хората наистина не знаят, че се случва и че може да са полезни. И реално, ако някое дете се разболее, има нужда от костен мозък или стволови клетки, е съвсем възможно съседа му да може да му помогне, но това не се случва и повечето от децата нуждаещи се пътуват в чужбина. Това е едно много скъпо струващо лечение и много време отнема, а може да се случва и при нас. Но ние имаме много малко донори на стволови клетки и костен мозък и не след дълго ми се случи изблъсъка с трупното донорство, за съжаление. Ако ви кажа, че съм чела много и съм се интересувала, не съм. Просто така се случи. В момента, в който чух мозъчна смърт, това беше първото нещо, което изникна в съзнанието ми. И то не е от някакъв голям алтруизъм, а от идеята да запазя нещо от нея живо. И успях. Четирима човека. Четирима човека днес живеят с част от Даная. Да. Трансплантациите. Тази година има два пъти повече бъбречни трансплантации спрямо 2020. И дали това се дължи на силния отзвук около Даная? Ако може да наречем нещо обвързано с смъртта, положителна тенденция, то определено би било това. Колкото и нескромно да прозвучи, смятам, че да. Даная беше добрия пример и след нея имаше вълна на донорски ситуации. И то беше видно за всички. Смятам, че едва ли някой би се усъмнил, че тя е причината. Стана популярно, медийно, хората разбраха, видяха, че дори едно дете само на 15 може да е повод за живот на други четирима в нейния случай. Понякога се случва и на повече. Така че да, смятам, че Даная беше причина тази година да имаме повече трансплантации и донорски ситуации. В градинката на НДК бяха засадени 17 рози в почет на 17 донори, дарили своите органи през текущата година. Ти не беше поканена, а това е инициатива на Изпълнителната агенция Медицински надзор. Имаш ли обяснение защо не беше поканена? Официално обяснение нямам, но лично мое си до някъде да. Ние чакаме одит от медицински надзор. Нещата не се случват по най-добрия начин, според мен. И оттам и едно леко напрежение, което се надявам само аз да усещам. Но мисля, че заради това не бяхме поканени.